Уважаеми дами и господа, здравейте! Насякъде, където съм минал в София, където продължавам да минавам, има насякъде дуплекси относно телефона ми, номер с телекома ми. И е доста неудобно за хора, които не могат да носят основни права относно Комисия за защита на потребителите като един. И това не съм един, просто говорят хората, държавните служители, частниците и общината, и хората, и пенсионерите говорят на изус глупости. И когато някакъв проблем бил леко по-изпъкнат, не точно по-късно, не четете статистика. От тази статистика, относно нещо, което е съвсем нормално, вие си мислите, че аз с такъв тип оплаква, независимо с какво се занимавам, какво ми е положението в социално-финансовия портфел, образователен, български, европейски, евразийски, международен, човешки, като един, го мислите, че е нещо повече. Просто трябва да се научите по правилен начин да се изразявате, защото там, където хващам статистиката, е нещо, което като прочетете, като се научите да правите едни анализи на диаграми и ще разберете, че не съм единствени за дуплекс, за грешки. Тези грешки си носят отговорността телекома. Оттам останалите колеги, другите телекоми и разлика дали от държавата би им направят капрон, са пълни глупости. Това е. На Европейския съюз също. Абсолютно също. Едно е също. Просто представете да използвате всяко нещо, което е по правилен начин казано, без финансови изказвания и с оправдания, кое се е изложил, кое не се е изложил. Просто ще продължавам по този начин да публикувам тази информация, защото освен, че е нормално, нормално е да се изразяваш по правилен начин и независимо от това, че си работил в миналото ми, по начин, който съм се изразил, както останалите, не е нагледане, просто ви излиза така, че станахте алчни и много се извинявам, но не е много неудобно. Защо слагате хора, си го ставили и така? Аз знам, съм оплачен, не обръщам внимание. На територията на България, извън територията на България, абсолютно същото. Просто с виновни служители от държавните администрации и до сега, изминалото е било така, спрямо еманципация за величие и после един вид да ми напусти си държавната администрация, който и да си, които и да сте, и пошлете на частно. Това е казано в чужбина. Това е казано в медиите. Това е съвсем нормално. А пък това, че не е лесно в частно, примерно не е толкова лесно, и за обратното, което съм казал за същото. Всичко добро.